Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в следващия епизод на Need for Speed Payback. Днес, хора, започваме с новите куриерски мисии. Освен това, след тях завършваме с тази глава и ще се отключат нови състезания. Спокойно бе, шефе. You work for the house now. Ето че започваме и с първият такъв евент. Имаме малък проблем. След него май ще се наложи да купим нова кола, понеже аз не виждам на къде вече мога да апгрейдвам това Ауди. Така че сериозно ще обмислим този вариант. Пък да видим. Олеле, майко! Трябва да калекна всичките тези. Имаме малък проблем. Не знам в какъв ред трябва да ги навземам. Да речем, ще започнем с... Това тук е много далече. Добре. С това, после това, това. И накрая ще трябва да прелетим из половината карта, за да вземем онези двете. Got the payouts? Yep, on my way. Good. Keep your eyes peeled and make it quick. Ами 37 секунди, това не е ли малко време? Леле мале. Добре. Да видим уж колата ми отговаря на изискванията, пък много ще зависи от това в какъв ред ги вземам. Надявам се да съм избрал правилният. Така. Леко се забих в това, но няма значение. Вземаме първата доставка. Това ми хареса. Продължаваме с това. Чакайте сега. Добре, да, после имаме път от там. Еми да, към това. Чакайте, не трябва да... А, то почна времето! What? Мислях, че трябва да изляза първо от зоната. Абе, аз съм могъл да мина през тревата ли? Уоу, не знаех. Абе, спрете ми звъните по телефона, бе, само ме разсейвате. Човек не може да кара от вас. Колко милион? 600 метра. Пази се кола! Ах ти да мръсна, как му... Влизам! Стоп, стоп, стоп! Спряхме. Пустите коли! Винаги са където не трябва. Стига с тия пари, бе! Следващото. Ето тук. Газна дупка! Надявам се този път никой да не ми се яви по пътя. Път да видим. I've got an update on the house. That tech they're bringing in, it has to clear customs, which means they're flying it. Олеле! I just bribed. Добре. Okay. Тук малко и аз бях виновен, защото се опитах да мина напряко през насрещното, обаче за малко да фелна по много брутален начин. Тук сме на... Ясно, влизаме. Стоп! Оп, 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 оп. Готови сме. Тази кола ми харесва. Тия хора защо не ме харесват, бе? Ами така, предстои най-дългата поръчка, която е ето... О, леле, мале! Тук се съмнявам обаче да стигна на време. Абе, не мога ли да мина по този път и после да пресека някакво? Това нещо, ако не мога да го сека, ами... Често казвам да ви кажа, май няма да стигнем. No problem so far. Але, ле, как се завъртях само. Това моля го щупя. Но, 3 км имам да мина за една минута. Възможно ли е? That was Supernova. Isn't she like filthy rich? That house money is untraceable. That affords the likes of... Ще се поизпотим! Но трябва да опитаме. Защото явно не ги подредих по правилният начин в началото. Оле-ле, леко те хлъзнах.
Това е пълна лудост! Леле мале. Ами добре, тръгваме по пътя, по който играта ми казва. Пък да видим дали ще стигна за него. Имам 40 секунди. Стой, тирче! Едва му държах колата. Надявам се да съм наблизо, защото времето ми стича. О, не! 700 метра! 20 секунди! Добре, да не са точно 20, малко повече. О, ще успея, ще успея! Натам! 15! Хоп! Стоп! Останаха ми 12 секунди! О, GTR! Искам го! Оф, така, последно. Пътят е доста малък, така че имам цяла минута за 1 км. Мя за минута и нещо стигнах чак тук. На 3 км от място, така че... се надявам да се справя. Така, 40 секунди. Леле мале, аз май избрах най-откаченият маршрут, но все пак ще успея. Уоу! Така. Тук сме! Yes! Сега заслужавам една много яка карта да ви се падне. Косата ми вече не прилича на нищо, защото наистина се изпотих. 3.20! Супер! Картичката, моля, искам да бъде яка, за да не се наложи да купувам нова кола, но така като гледам, nope, няма да бъде яка. Ами, видяло се, че ще се налага да купувам нова кола, така че да изберем най-подходящата. Тази М4-ка. Ами, за сега на нея се спирам, пък да видим. Тази М5-ца. Ами или М5-цата, или М4-ката. Я да видим левелите. М4-ката е с доста повече левели. Така че, хора, днес ще се здобием с това BMW M4. Понеже никак не ми харесва как набира и ще му увелича acceleration-а. Така, направо ще вземем и джъмпа заедно с това. И сега просто ще направим туник с колкото пари имам. Така, нека видим кое е най-доброто, което мога да взема. Ами... ще взема това. И ми останаха само 11 бона, което значи, че приключихме с тунинга до тук. Шегичка бе, хора! Продадох си Audi-то, така че вече имам още кинти за тунинг. И сега това BMW ще го нацепим много яко. Така... главно гледам да вдигам acceleration-а, понеже топ спида едва ли ще успея да го достигна и той не е от кой знае колко голямо значение. Бум! И последно нещо, готови сме! Левелът му е 283, което значи, че до краят на куриерските състезания май няма да се наложи да му правя тунинг. Започваме с следващата мисия, където трябва да бягаме от полиция. Така. Ами аз едва започвам, пък те вече ме гонят. Имаме да бягаме 11 км. Това няма да ми хареса. Много 11 км. За такива не си заслужава да бягам толкова много. Те няма да успеят да ме хванат, ако ще и 100 км да ме преследват. Абе, защо толкова много полиция, бе? Май съм го загазил много. Леле, ръчка! И тоя приятел току-що приключи своят курс. Еми, браво! Един по един ще изпопадате. Той и аз малко силно се удари. Де, ама... живи и здрави. Поне оцелях. Така... оп. Чакай малко, бе, приятел, имаме тунел. Леле, от всички тресета точно това ли ми се падна? Това го мразя толкова много, защото хем е за леки дрифчета, хем не е. Олеле! Е, така става! Като се закача с мен ще мреш. Къде да карам, бе?
То от всякъде коли. От дясно полицай, от лаво на срещното движение. Шало, не сечете завоите! Пичове, научете се да карате! 7 км вече. И отново тунел, газ до дупка. Оле-ле! Ау! Гумите ми заминаха! Леле, сега как ще ги оправим? Игра! Това не го очаквах! Помощ! Как да си оправим гумите? А, оправих се, зами. Добре. Това ми се случва за първи път и надявам се повече да не ми се случи. Изкарах си акъла. Помислих, че приключих. А така, успокойте се, както ви каза жената. Нещо много сте се напрегнали. О-оу. Той се опитва да ми хакне двигателчето. И аз му хакнах живота. Стой, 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 стой! Але, колата. Може ли да минем напряко обаче? О-оу, не. Това не трябваше да се случва. Май приключихме. О, не. Добре, живи сме. Няма що. Така става, когато си позволявам да рискувам. Еми, ще си караме по пътя явно. Ох, ама то, дали по пътя ще се босне или там се тая. Газ, тук отново има барикада. Подминаваме я. И повече глупости не си позволяваме да правим. Че ще съжаляваме като гледам. Сега за няколко метра не си заслужава. 3 км остават. Често казано това с доставките ми е по-яко, отколкото да бягам от тъбите полицаи. Оле-ле, оле-ле, оле-ле. Или пък не, това е по-забавно. Да ги къртя. Това ми хареса! Абе, защо ме карат да заобикалям толкова много? Явно пак има там скали. Или че тяга си мина на приключко. Чакайте да си мина на пътя. Още мъничко! 1 км! Скоро ще ми изгубят. Знаете, че последните метри винаги ме губят. Газ, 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 газ. Абе, защо по черен път? Добре, тук значи ще ми сгубят. Зад мен стойте, стойте зад мен. А така, отказаха се. Не смеят да дойдат на тук. Ха-ха. Страхливци такива. Оле-ле. Финиш лайн след толкова бягане и мъчение. Най-накрая завършихме. Поре сега ми дай хубава карта. Моля ти се, ECU с Speed. Ами добре, слагаме. Следващият евент ще бъде нещо като такси на този пич. Не знам дали съм го возил преди, нямам спомен, но знам, че този път ще бъде запомнен, понеже ще му се наложи да повръща май. Сега ще види какво е да се вози при мен, ако не се вози до сега. Да започваме! Аз съм някъде високо в планината, тъй че надолу ни чакат доста дрифчета и екстремно слизане. Пък и най-много да направим една-две катастрофи. По мой стил, естествено. Към! И изпреварваме. Декичко, о-о-о-о, чакай. Надявам се да остане доволен, защото цели 16 км трябва да го мъкна с мен. И стабилни пари трябва да получа за това нещо. Опа, разкари се от пътя ми. Абей! Шт! Какви са тия глупости? Оле-ле, мале, ама то това е и за време. Е, сега стана напрегнато. Хем трябва да бързам, хем трябва да не се блъскам. Your poker face sucks, Jessica Miller. Don't worry. Оле-ле! Добре, държим. Това не беше предвидено. Я по-добре си мълчи, че нещо ме разсейваш.
А така, вече сме на магистралата. Тук няма да имаме проблеми. Надявам се, защото аз мога да създам проблем от нищото. Мисля, че ме познавате. 12 км. Ще успея ли да развия 300 км в час? Я да видим. Преди ги направих, ама искам и пред вас да го направя. Така, трябва ми само, че права. Права без завойчета. Или поне леки завойчета, чакайте. 260, 270. И... шиба ни завой, бе. Колко ги мразя. А, ето сега може би. 270. Митро, 80. Опа, 310. Уху! И 12, и 15, и 16. Екстра. Стой, сега сме на тук. Останаха 9 км. Аз мислех, че повече ще... че по-малко ще ми останат. След като... мина магистралата, но ви! Я да видим колко трябва да мина! Оле, да майко, трябва да откарам чак в града. Ами, това не е никак хубаво, защото носът ме сърби. То ще стъне да го достигнем, пич. Надявам се да не си запазил някакъв час, защото може да закъснем мъничко. Трябва да взема някой път и да потруша тия билборди. Ще ми даде някакъв бонус, предполагам, за всичките. Или пък ако е количка, още по-добре. Не знам. Аз рядко гледам да минавам такива скрити неща в играта. То не е скрито, но такива някакви бонусчета рядко гледам да ги вземам, защото не ме интересуват особено, но... искам в тази игра да взема абсолютно всичко възможно. Проблемът е, че правят апдейти и по този начин добавят нови неща и само с глупости ме занимават. Гледам да си минавам мейн квестовете, пък тези вторичните остават някъде в подножието. Или ги минавам без да снимам, защото не са интересни. Този път го минах доста бързо и вау, вече сме в градът. Аз не го усетих. Тъй като карам с така висока скорост. Ох, време да се почеша мъничко, че не се издържа вече. А, тук вече трябва да внимавам малко повече. Има повече трафик. Ох, повече стълбове. То вече ги няма ден. Аз като мина изчезват. Опала, опала. Колко бе? 1 км? Мислих се, че е по-наблизо. Но ще го направим без проблем, естествено. Там сам в началото някъде се блъснахме. Повече не сме се. Уху! Перфектният финал! 4.25. И... да видим картичката. Леле мале, колко съм беден. 66 000. ECU с Acceleration. Ами ще си го трейна в картичка. Започваме и следващият евент, с който ще приключим този епизод. Да видим какво трябва да направим сега. Ао, пак ли някакви поинтове, бе? Ей да му се не види. Колко го мразя това нещо. Оу, значи минавам от тук, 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 след това тук, после насам и... чакайте малко. Ако дойда тук и после мина от така на така, няма ли да бъде малко по-бързо, отколкото тук да се въртя? Ами да. Добре, започваме с тази. Или не. Или с тази по-добре. Айде с тази ще започнем пък да видим. Много бъркано нещо. Скоро не са ми давали толкова объркващо се, ама няма значение. Играта ме мрази, естествено. Така, спираме тук. Леле, обърнах се обаче на обратната страна. Какво трябва обаче да се случи? Като гледам нищо, така че скипвам, няма кой да чака за някакво си оглеждане. Сега това, ау... добре, има някакъв пряк път тук.
Ами хващаме го. Играта ме прекара през някакви ужасни улички. Няма що. А, това е някъде под земята ли? Воу. Добре. Някъде пред мене. Спирачка. Стоп, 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 стоп. Спрях, спрях, спрях. Аре бе. Три часа не искала, че да го засече, че съм спрял. Скипвам и това, няма кой да чака. Сега. Ей, защо съм обърнат натам? Това е най-бързият път. Ами, добре. Минута и 10 секунди за 2 км. Надявам се да успеем. Ох. Това тук ми е много бъркано, аз не знам трасето на изуст. Ей, ще скъса от тука. Така не се кара, да знаете. Но аз трябва да го направя. Ей, трябваше от другото платно ли да мина? Май няма значение. Така, 900 метра. Стой, стой, стой! Да му се яви 35 секунди! Тук обаче май ще трябва да завъртя вече, не знам. Май можех и без да въртя. Оле, не, пал ми, пал ми, пал ми. Ах, къде сте го завряли, бе? Теми, да, по-добре ще же, ако не бях въртял толкова. Ето, че сега се чува. Брей, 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 брей. Я дайте към това да тръгвам. Така, 45 секунди. Газ до дупка. Надявам се да успея за това последното, който е някъде май горе на около връстното. Тук. Чакай бе, защо? Къде се ударих толкова силно, че ме респауна? Ех да му се не види бе. Няма защо. Колко хубаво съм го забърсал, направо. Чакайте малко бе, тя Лина как толкова бързо се мести от точка на точка. Тя е по-бърза от мен. Уоу. И последното, оу. Добре, 700 метра за 50 секунди. Но проблем у мен, ще го направим. Чакайте, леле. Алеле мале. Алеле мале, какво направих току-що? Поредната глупост. 30 секунди за 300 метра, хайде кола. Покажи своята скорост, моля ти се. Не, не, забързахме и спирачка. Това беше много тъп от моя страна, но все пак успях да стигна. Боже мой, на какви глупости съм способен, ей. Това никой друг не го може, вродено ми е. И ето че го минах за 2.31. Супер, дайте си ми сега картичката, паричките, а така 89 000. Моля, хубава картичка, head jump. Ще го сложим бе, супер. Хора, до тук ще приключвам с този епизод, за следващият ни остана само финалният бос и след това започваме съвсем нова глава от Need for Speed Payback, така че ни очакват още доста интересни неща. Надявам се клипчето да ви е харесало, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и вече гледахте. Бай-бай!